aqui. Mas mesmo eu cresci lá. И се почества се, ти се обърсва се. Хранихме жаби с черви. И тази е пред нея и има да я видиш. Тази нещо им намила отда. А, те са две. Тя ги кълне ги. Голям звер. Юрна, Вика, не дай да отиваш преди мен. И как го видим? Та път захапа листото, виж колко е просто. Да. Е, много странни жаби тук. Само дет не ти приказва, дай още. Аре стига с тия жива. Това беше върху прави. Ти езика с пляка. Да, да ти виждаш. Аз още малко ще продължа така на подпадна материя. Ще ви хи разбъркай ги. Упс. Ти се разходи, виж. Той не шава и... Николвено на Мартин. Оха! Бана. И малко. Е, то си си. Чакай, бе. Още един килом. Ух, че ги има заедка. Изяде ли ми?
печката. Да, и не трябваше да се вземеш. И ми не се сетиш. Другия вариант е да ми я дадеш, аз да ти я извадя. Тика. Браво. Че и голяма. Супер. Чакай да... Не, тук що снимах една жаба, как ще бъдат белите червени. Трябва.
Nije, kvadarimo. Слон. Давай,